От читалищен секретар и библиотекар да се посветиш на Бога и да станеш свещеник, макар и на 60 годишна възраст. От малък, значи майка ми беше много вярваща. И тя ме въведе, ние примерно като минеме през покрай параклис, покрай църква или нещо, така което, нали, Божия дом, задължително прекръстване. Синко, прекръсти се, минаваме, еди къде си. И след това даже си помня първото причастие. Отец Илия Дичев кандидат за семинарията на 52 години, а на 60 е ръкоположен за свещеник. Така вече 13 години служи на Бога в храмовете в Дупнишка духовна околия. Християнството в крайна сметка е начин на живот. То не е, нали, да правиш едно, пък да вършиш друго. То, начин на живот. Това е много важно да се разбере от хората. Преминал през различни професии и сфери в живота, той се посвещава на Бога, което е логичното продължение на земния му път, споделя свещеника. Както като библиотекар е помагал на хората да трупат нови знания чрез книгите, така и сега като духовник помага на хората да бъдат просветени към Бога. Така им дава основната и най-важна част на литературата, насочвайки ги към християнството. Както Библията е книга на книгите, така и християнската култура е култура на културите. Повече по темата гледайте в новия брой на предаването, споделено с телевизия Запад, в петък от 21 часа.